И здравейте хора, аз съм Терпрото и днес сме с едно видео на Clash Royale и ще отваряме кланчеста 10 от 10, 2 фри честа и един епик чест. Да ви сега да си пусна един силвър. Преди малко се отворях играта и видях, че имам голем в шопа. Купих си малко 2 пъти. Доните само още един път и веднага го апдейтвам пред доните сега от клана. Добре, трябва да дрънкам повече да пристъпим с фричестване. Съм сега от Барберия Хът, 8 зап и епик рейдж. Добре. 67 голд, Барберия Хът пак и Спирит. Добре. Краун чест, но няма време, просто няма. Ой, какво стак? И много исках да го отворя пред вас. Епик чест. 2 лайтинга. Искам голем. Yes! И бейби драгон. Добре, нищо. Това не ме интересува. Доволен съм от голема си. Yes! Бум! Yes! Както виждате, събираме за елитни барберен, който също ще апдейтна. Няма да са в този епизод, за жалост. И... да кажа, защо не съм снимал цели 2 седмици. Бях на лагер и нямаше там. Не ми даваха телефони и нямаше просто как да снимам. Но това е друга тема. Сега. Бум! Знам, че няма да има легендари, но 1620 голд. 9 бац. 5 фаранс. 56 колена. 9 инферно тауъра. 13 мускетари. И епик карта Мира. Да, това се очакваше. Харесва ми, че се апдейтна голема пето. Скоро очаквайте да направя един кастом от стожема. Мисля да правя от 500, но тия 500 мисля да ги използвам за Legendary Chest и да го отворя пред вас и да ме па легендарен, ще мисля. Най-вероятно ще е някакъв повторка, защото аз отдавна нямам късмет. Надявам се да ми се падне скоро легендарна. Ако питате как ми се е паднал майнера, сега ще кажа. Падна ми се точно преди 2 седмици в 10:30 вечерта от Crown Chest. Играя си 3 битки. Чакайте да пусна някой реплей. И играя си 3 битки и трети ги губя. Трябва ми една кронка за чест. От тези 3 битки взех само една кронка. И си казвам, супер, поне ще отворя Crown Chest, ще ми се падне нещо. Но отварям с Crown Chest, надявам се на епик голем. Но макей в тая карта. Да, гледайте така. Това е много една битка. И цъкам го много бързо и излиза реари, голд, джемове, реари, епик, той бързината и веднага Legendary, гледам как се върти пред мене направо. Лудна. Тая битка играе с малкото си братче, затова той не е гледам специалист и нищо.
Сори за това. Еми... Хора... Мисля, това е всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, ударете по един лайк. Съжалявам, че е било толкова кратко и бай-бай.